Пуснах, брат, ама не знам сега дали тук ще е добре. Я чай да видя, имам ли... Ще си спра Wi-Fi. Ще си спра Wi-Fi. Майко, гледайте каква красива гледка. Гледай какво става, брат. Залезе! Слушай, ела. Снимай табелата и след това снима ония картонен човек. Такива кадри искам някакви табани. Къде? И аз викам, къде видя картонен? Това там ли бе? Я чакай. Небето по едната. Това там ли бе? Да снимате насам. Картонен човек. О, Коко става? Първи си, да, първи си. Може и там да снимаме. Харесваш ми, Коко. А тя дали ще се вижда по едната? Чат, ви сте по-красиви от тази гледка. Аре, уикенд. Проблем е Иванов. Цико, много педалско. Как ти харесвам? Ко става, Джамбо, Иванов? Забърши камерата, хуй. Абе, хуй. Стой. Сега как е? О, Коста, Русав, Коста, Берен. Абе, брат, тук има една кола, мой. На седалката оставили, брат, 1000 лева. Камерата с стигматизъм. Цеко да не отиде да си вземеш дипломата, къде стримваш от края на света. Се носи на небето. Показа ли на фаста снимката? Да, показах я. L-Stream, Next Stream. Чат, спамете всички L-Stream в чата. Всички L-Stream. Всички L-Stream. Моля, внимание! Издоха ли чуете? Тук сме с ликите, имаш поздрави от Брайнов. От Брайнов? От Брайнов, да бе. Поздрави, брат. Поздрави, брат ми. За който не знае, това е лейката Focus Him. Монтажист. Нали така се води? Кой монтажист, да. Един от най-добрите монтажисти в България. Точно така. И като цяло, здравейте! Имате ли разрешение за снимане? По принцип да, имаме. Кой имате разрешение? От на мола един от менеджерите. Менеджер? Да. Покажете. Не е писмено, ама Откъде сте вие? попитахме дали може да снимаме. Казаха набързо. Разрешение, имате ли писменно разрешение? Писмено не, условно ни казаха може да снимате набързо нещо, стига да не пречите. Така ни казаха. Правим за 5 минути. Попитахме За къде снимате? Проект от за университета. проект от университета. Нов Да. български. Нов български университет. Имаме задача да направим песен и клип за един месец. И избираме някакви места от град София да снимаме целия клип. Нищо ще туршим. Да. Казаха просто да се съобразяваме, да не вдигаме шуми. Към мола, само към граната. Stop the cap. Hey, yo, stop the cap. Аз съм тук, добре. Ще ни гони ли не? Чакай.